Скъпи приятели на GONG.BG, аз се казвам Илиян Койчев и за мен е огромно удоволствие да ви представя моят специален събеседник, футболист на ЦСКА 1948 и младежки национал на България Емил Ценов. Емо, ти също имаш още така доста постижения. Актуален бронзов медалист в ФБТ Лига, финалист в Сезам Купа на България, сигурно още много неща, с които мога да те представя, но здравей, как си? Здравей на първо място. Чувствам се страхотно. Така, готвим се за предстоящия матч с Левски, който е така много труден старт за нас, но според мен сме достатъчно подготвени и готови, за да покажем най-доброто и да победим. Ще те питам малко по-късно за този матч с Левски. Искам да се върнем обаче към предсезонната подготовка, която беше така много впечатляваща от страна и за всички, дори неутрални фенове на българския футбол, тъй като вие играхте срещу много сериозни съперници. Някой беше нарекал Шампионската лига на подготовките, лагер в Словения, сериозни съперници, ти дори вкара гол. Каква е така твоята оценка и твой поглед върху всичко, което направихте в Словения? Ами, за мен този лагер в Словения беше много ползотворен за нас. Показахме едно много добро лице срещу едни много силни отбори. Разбира се, имаше го и момента, в който те доминираха повече, владееха топката, но това е нормално срещу такива отбори. Но пък за сметка на това ние също показахме много добри неща и така смятам, че сме готови за старта на сезона. Безспорно, вашите противници така са най-силните спрямо противниците на останалите отбори от ФБТ Лига, срещу които те се срещали в предсезонната подготовка, и това е помогнало за сверяването на часовника, така да се каже, от ваша страна. В твой личен поглед, какво си хареса ти, например, от твоите опоненти, било то като стил на терена или пък от някой футболист, който ти се срещнал в средата на терена като съперник? Ами, като цяло срещнах едни така доста, така сравнително големи имена в световния футбол и мога да кажа, че съм много горд, че успях да играя срещу тях. Видях така детайли в играта им, които, нали, аз още не съм развил такава степен, но пак казвам, това беше изключително ползотворен лагер, както за отбора, така и за мен. Какви бяха, може би, отличителните разлики на тези отбори, срещу които се изправихте, спрямо това, което виждаш български футбол? Всички, може би, казали темпото. Ти съгласен ли си? Ами да, темпото и динамиката на играта е основното, което се забелязва, защото просто начинът, по който отиграва топката, играта е изключително бързо. Едно-две докосвания, няма излишно задържане на топката. И просто, може би, другото, което е, те са някакси всички са стиковани, играт като едно цяло и няма разпокъсвания в отделните линии. Всичко е много компактно и така отбора е едно цяло игра. Какви бяха основните изисквания на вашия старши треньор Атанас Ибарски към вас по време на подготовката? Ами, основното беше да дадем всичко от себе си. Разбира се, така да покрием изискванията му за всеки един отделен съперник, имаше различни изисквания. Но така стилът, който се опитахме да наложим, беше един и същ и смятам, че се справихме добре. Много нови момчета се присъединиха към отбора, някои от тях с доста сериозна визитка. Какви са твоите впечатления до момента от тях, като футболисти, като хора? И дали някой ти е направил някакво по-особено впечатление с поведението си, с професионализма си в рамките на тренировъчния процес? Ами, доста нови хора, които са от сравнително скоро и така още не мога да кажа, нали, за всеки по-отделно, но това, което виждаме първо впечатление, много добри момчета, също така мога да кажа и добри футболисти. Вече за професионализъм извън терена съм сигурен, че го притежават. Успяват и бързо да се адаптират към отбора? Ами да, според мен да. Така показват хубави неща. И деца вика, ако те не научат бързо български, ще може вие да научите, например, португалски, тъй като той се говори все повече в отбора. Остават броени дни до първия матч от новия сезон в ФБТ Лига. Гостуват на стадион Viva.com Arena Георгия Спарухов срещу отбора на Левски. Вашият клуб доста често си тръгва непобеден оттам, но време ли е според теб да постигнат най-после и победа? Готови ли сте за това? Да, според мен е време. Отборът е подготвен на 100% за мен и мисля, че ще си тръгне с успех. Предстои дебют на участие за ЦСКА 1948 в европейските клубни турнири. Падна се така доста атрактивен съперник в лицето на румънския ФКСБ. Успяхте ли вече да се запознаете по някакъв начин с отбора? Ти лично дали си гледал нещо за тях? Какво знаеш ти за тях? И твоите очаквания за тези матчове, тъй като на пръв поглед ви изглеждате като аутсайдер? Ами така е. Първо има време до матча, още не сме се запознали детайлно с съперника, но всички сме много развълнувани и много се радваме, че ще играем такъв престижен матч, нали, в евротурнирите, което също ни дава допълнителен стимул и с нетърпение го очакваме. Поставя ли са някакви цели
пред вас преди началото на сезона и ако не са били поставени, ти какви цели лично ти би си поставил? Ами цели, основното е да надградим представянето от предишния сезон. Така лично за себе си мога да кажа, че целите са ми така да се наложи, ако мога в първия отбор да използвам всяка минута, да покажа най-доброто от себе си и да стана основна част от този отбор. Ти дойде през зимния трансферен прозорец в отбора на ЦСКА 1948, като тогава поне на първо четене ти не изглеждаш като футболист, който се счита за част от първия отбор. Ти беше привлечен за целите на дублиращия тим на тима, обаче така доста бързо успя да навлезеш в първи отбор. Дали се шанс и ти го грабна с две ръце, както се казва. Кое според тебе ти помогна най-много да получиш тази възможност и защо всъщност се адаптира толкова бързо? Ами, така първо искам да благодаря на Тодор Янчев, че ми даде този шанс в първи отбор. Това може би, което ми помогна бързо с адаптация всичко. Момчетата и в първия и във втори отбор бяха супер приятелски настроени към мен. Много ми помагаха. Съответно и аз работих изключително много индивидуално, както с отбора, така индивидуално. И смятам, че това беше в основата да се кача бързо в първи отбор и съответно да се успея да се задържа. Споменаването на Тодор Янчев, именно той ти даде дебют в един матч срещу Локомотив София. Какво си помниш от този двубой? Ами, помня, че всичко стана на пожар. Аз даже нямах тренировка с първи отбор, когато той ми се обади и ме викна на лагера деня преди матча. Отидох, каза ми няколко думи така да ме окуражи и ми каза, че при първа възможност така ще може да ми даде шанс да дебютирам. Съответно и резултата беше благоприятен за да го направя и съм много щастлив от този факт. В рамките на месец април ти влезе в историята с много интересен факт, че за около две седмици ти успя да играеш за първият тим на ЦСКА 1948, за втори отбор, както и за третия отбор. И ако добавим към това турнира за Сезам Купа на България, ти си играл с три различни отбора в четири различни турнира в рамките на този месец. Така, нали, не знам дали някой ти обръща внимание на това постижение, как го приемаш ти самия? И допълнителен въпрос, как влияе на играчите на ЦСКА 1948 това движение непрекъснато между отборите, как се случи и с теб тогава? Да, ами първо знам за това постижение и бях информиран, но като цяло единственото, което е, че може би в даден момент идва малко повече умората, защото непрестаното сваляне и качване с първи, втори и трети отбор съответно значи по-малко почивка. Понякога имаме нужда от тази почивка, но разбира се, каквото кажат треньорите, това е, слушам и изпълнявам. Твоят прякор в медиите, предполагам го знаеш, е новият Чочев. Ти как го приемаш? Това служи ли по някакъв начин като комплимент? По-скоро те дразни и всъщност доколко според теб изобщо са подходящи сравненията с Ивайло Чочев? Ами, с изключителна гордост със сигурност приемам този прякор, защото за мен Чочев е най-добрият български хал в първенството. А и също за мен нивото му е на европейската сцена, така че съм изключително радостен, че ме сравняват с него и мисля, че има защо. Като цяло характеристиките ни като футболисти са подобни, нямам още неговите голови асистенции, но с времето и това според мен ще мога да го постигна. Okay, така би искал най-много да имаш от качествата, които той притежава? Ами спокойствието му с топката в крака, за мен това е отличителна характеристика за него, което е много важно за полузащитник. Емо, ти винаги ли си играл като вътрешен халф? Или в детско-юношеските години така си играл и на други позиции? Ами, вече от доста години съм халф. Като цяло, като бях по-малък, играех като нападател, но бързо смених позицията и си ме преоткриха като халф. Тоест, да развивам, че, например, този гол, който ти реализира на Динамо Загреб, си ти е дошъл така доста естествено, защото ти тогава отигра малко като нападател, с този отскок, с този замах. Разбира се. Да развивам, че на тренировки на статични положения отново ти имаш ключова функция и може да виждаме случай, когато Ивайло Чочев го няма, един включва се ми оценов наказателното поле. Разбира се, неговия специалитет е втора позиция. Добре, кой беше твоят футболен идол от детството? Моя футболен идол от детството беше Роналдо, като бях доста малък, така ми беше Роналдо. След това, като пораснах малко и до сега... Не знаеш, ще уточниш кой е Роналдо? Да, Кристиано Роналдо, извинявам се.
Така вече като пораснах и до ден днешен ми е Кевин Де Бройне, моят идол. За мен това е един изключително силен, добър футболист, от който мога да почерпя наистина много. Да разбирам, че отговаряш така и на въпроса ми, защото ще те питам кой в момента е футболист, от който така ти гледаш да попиваш най-много, когато го гледаш по европейските и световните терени. Това е Де Бройне. Има ли други такива футболисти, които в момента текущо ти правят сериозно впечатление с играта си и играят на твоята позиция? Да, за мен е един изключително добър футболист е Джуд Белингам, който направи трансфер в Реал Мадрид наскоро. За мен е изключително това, че той е на 19-20 години и играе на топ ниво и съответно един от най-добрите халфове в света в момента. Емо, ти си част от младежкия национален отбор на България, предстоят две европейски квалификации, доста тежка група с отборите на Германия, на Израел, на Косово, на Полша. Смяташ ли, че имате някакви шансове за класиране на европейско първенство? Поставили си пред вас така цели, когато си говорили, ти беше сравнител на скоро на лагер с младежките национали. Какви са твоите лични амбиции с младежкия тим? Ами, разбира се, амбициите на мен, на треньорите, на футболистите, на всички са да се класираме. Знаем, че ще е изключително трудно, защото групата е тежка, но ще дадем всичко от себе си, за да можем поне да се представим достойно, пък вече каквото Сабия покаже. Няма как да не те попитам и за мъжкия национален отбор. Смяташ ли, че ако продължиш развитието си по този начин, ще дойде съмително скоро и първата повиквателна за селекцията на Младен Кръстаевич, особено предвид, що и залага и на млади футболисти и някои момчета доста по-малки от тебе вече дебютираха. Така е, това е радващо, че залага на млади футболисти. Разбира се, надявам се съвсем скоро и аз да мога да стигна до националния отбор, но се трудя всеки ден и чакам своя шанс. Емо, за финала на това интервю, как би изглеждал за тебе един перфектен сезон 2023-2024, ако седнем с теб през месец юни, например, и си говорим отново? Еми, така с радост бих споделял емоциите от примерно една шампионска титла и също така да успеем да влезем в групите на Лигата на конференците. За мен това ще е един сполучлив сезон. Желая ти го от сърце и ти благодаря. Благодаря и аз.